Здравейте хора! Днес ще сме с малко по-различно видео. Днес ще направим нормалните хора срещу инфлуенсърите. Да видим колко по-точно се различават. И да започваме. Нормалният човек. Взех си с новите бисквитки. Да ги пробвам дали са вкусни. Старт. Влогъра. Вау, взех си от новите бисквитки. Вау. Сега трябва да ги пробвам, но преди да ги пробвам, трябва да кача едно стори. Така сега направя един клип. Хора, взех си от новите бисквитки. Сега ще ги пробваме. Чакайте. Оба. Пробваме ги. Аз това не ми е достатъчно да снимам. Изчакайте хора. Трябва да ме гледате на лайв. Сега по-добре. Така хора, това на новите бисквитки. Много са вкусни. Yes! Нормалният човек. Малкият бе, сериозно ли искаше да му купувам тия бокуци? Иначе е приятно за стискане. Не е лошо. И това не е лошо. Не знам какво е, ама добро за стискане. Да. Става. Айде да ходя да ми го нося. Влогъра. Але, виж какви работи взех на малкия, ама няма как да мине без едно клипченце и една снимчица. Чакай, това е на клип. Така, едно клипче. Хора, вижте какво съм си взел. Взел съм си бътър. Взел съм си нидух. Вау! Бътър и нидух. Нормалният човек. Някакво хубаво място. Я да си направя една снимка, бе. Стига толкова. Я да видим. Че тя супер, бе. Айде. Влогъра. Вой, какво хубаво място! Мале! Човек, подявам. Искам да се снимам. Така. Така. Хубаво. Здравейте хора, вижте на какво място съм. Да. Извинете, ще го снимате ли? И това беше за клипът хора. Ако ви е харесал, се абонирайте. Харесайте видеото с камбанката. Гоним 70 абоната и след това 80. Изключително много ви благодаря за цялата подкрепа. Ако искате още такива видеа на FC Mobile, на Brawl Stars, на Roblox, на каквото вие решите, пишете им в коментарите и се абонирайте за канала, лайкнете, включете си камбанката за известия, както казах преди малко. А от мен, чао!